Благодаря и аз. Ние сме раздали копия на работния вариант, подчертавам, на мерките, така че ще имате възможност, се надявам се, че вече сте имали възможност да се запознаете с този работен вариант и да работим и по него. И разбира се, ако имате и други идеи, знаете, че от тази сутрин също върви дискусията в тристранната, в съвета за тристранно сътрудничество. Днес работихме над 3 часа, 3 часа и половина. Утре ще продължим, утре сутрин ще продължим работата, така че и там да стигнем до някакво съгласие. Та идеята на тази среща беше от страна на бизнеса, на депутатите, на банките и разбира се на икономистите, да видим дали някои от тези идеи могат да се допълнят, дали някои от тези идеи може би не са добри идеи, въобще да не продължаваме да ги дискутираме и затова казвам, че това е работен вариант. Въобще какви идеи имате и за подпомагане на бизнеса и разбира се за подпомагане на фиска. Условно казано, това, което аз бих искал да постигнем като финансов резултат, са или повече приходи, или по-малко разходи на стойност около 1 милиард и 500 милиона лева. Ако това го достигнем, аз поне ще съм много по-спокоен от гледна точка на това как българският бюджет ще се справи до края на тази година. Така че ако имате, моля по-скоро да имате тази цифра в главата си, 1,5 милиарда ни трябва най-накрая, като направим всичките мерки и разбира се, като анализираме какъв е техния ефект, приходи, разходи, допълнителни приходи, по-малки разходи, 1,5 милиарда е една добра цел. Разбира се, не е необходимо зад всяка мерка да има и определена сума, спестяване или по-високи приходи. Има някои мерки, които са сами по себе си добри за развитието на бизнеса, добри за развитието на банковата система, за заетостта. Така че сега е момента и тези мерки, разбира се, да влезат в разговора. Също така се извинявам на представителите на бизнеса, че вече 3 часа плюс сме дискутирали, сега продължаваме да дискутираме, но смятам, че е полезно всякакви идеи, да сме отворени на всякакви идеи. В хода на днешната дискусия, както знаете, в Тристранката излязоха и някои нови допълнителни идеи. За анализ надявам се по същия начин, че и днес в хода на тази дискусия с малко по-различни представители и участници в нея също ще има и допълнителни идеи. Понеже има и допълнителни групи хора, икономисти, които са мислили по тази тема от дълго време, не само от тази криза и разбира се бюджетната комисия, която също и заедно и иначе сме мислили по отделните мерки.